боли, но аз откривам всеки ден светът за мен, светът за мен. Чиполино, любима марка на няколко поколения. Чиполино. Имате автомобил за скрап? Екометал ще го изкупи на най-добрата пазарна цена с уреден транспорт от наша страна, от всяка точка на страната. Работим всеки ден, а плащането е в брой при предаване на автомобила. Сивото ми в косите. Ти си Адам, но те искам, така ми се пада. По-си нужен от водата, по-си сладък от храната. Лош си, лош си, но любимото ми лека нощ си.